Намирам се на място на един от сигналите, който сме подавали, и това, което искам да ви кажа е, че от РИОСВ са ни казали, че мястото е почистено. Сега при последващ оглед не се ангажирайте с това, което виждате в момента. Това е ново изхвърляне. Ето тук сега ще направя обход. Вижда се, че със сигурност е идвано да бъде почиствано, но доколко е почистено е друг въпрос. Бяхме в началото на сметището, където видяхте ново изхвърляне на боклуци. Иначе тук навътре продължават да се виждат изхвърляния на отпадъци, строителни. Тук се вижда, че е почистено. Тук обаче това е ново изхвърляне на боклуци. Там в далечината, след малко ще отида и до там, да не би да се окаже, че до там са го избутали. Тук насам се вижда. Пак ново изхвърляне. Ще продължа и насам. Предния път имаше гуми някъде до тук. Със сигурност мястото е било почиствано, но наново са започнали да изхвърлят боклуци. Продължили са и след това.